Имоти, ипотеки, инвестиции. Добре дошли в подкаста Имоти, ипотеки и инвестиции. Мястото, в което разглеждаме недвижимите имоти не просто като квадратни метри, ипотеката не просто като дълг и инвестициите не като случайност, а като стратегия. Аз съм Антон Алдонов, изпълнителен директор на ЕРА България, а до мен е Мирослав Владимиров, доктор по икономика, член на съвета на директорите на ЕРА България, университетски преподавател и консултант по жилищно финансиране и инвестиции. Тук ще говорим за равновесни цени, лихвен риск, капитализация, доходност, поведенчески стратегии и модели, стратегическо управление на ипотечния дълг. Ще се опитаме да обединяваме академичните знания с практиката и да ви помогнем да взимате информирани, устойчиви и дългосрочни финансови решения. Този подкаст е за всички, които искат да разбират как функционират пазарите, а не просто да участват в тях. Миро, преди няколко дни излязоха данните на Националния статистически институт за сделките в последното тримесечие, четвърто тримесечие на 2024 година и мисля, че сега е момента да направим цялостен преглед на пазара на имоти през 2024 година. Здравей, Тони. Радвам се, че след така неколкогодишен период на подготовка най-сетне започнахме да правим това нещо. Основният ни замисъл беше да бъдем полезни както на купувачите на недвижими имоти, за които вероятно това ще бъде единствената или една от малкото сделки в живота, така и на хората, които малко по-професионално се опитват да се занимават с това. Ще се опитваме да показваме и да разказваме начина, по който ние виждаме какво се случва на пазара на недвижими имоти. Ако можем да погледнем и малко отвъд числата, какво предстои, какво ни очаква, да бъдем малко по-полезни на кредитополучателите, да разглеждаме ипотеката не просто като едни парични потоци, а като един динамичен обект, който трябва да се управлява, за да се постигат оптимални резултати и не на последно място, ако можем да помогнем и на начинаещите инвеститори как да се ориентират в пазара на недвижими имоти. Действително, преди 2 дена НСИ обяви данните за 2024 година. В този ред на мисли анализа, който сме подготвили за този първи епизод, ще обхваща по-скоро какво се случва на национално ниво, да се опитаме да разберем какво точно се случи през 2024 година, защо тя беше много различна от всичките последни, да кажем, 15 години и какво бихме могли да очакваме през 2025 година, включително и в контекста на присъединяването към еврозоната. Този анализ ще бъде малко с по-малко данни, ще се опитаме да видим основните тенденции. В следващия епизод ще видим какво става и по отделните градове, за които имаме данни и някои тенденции на регионално ниво. Винаги започваме с какъв е обема на пазара. Анализа на всеки пазар в крайна сметка започва по този начин. Както очаквахме, 2024 година се оказа най-добрата в смисъл като брой сделки и като обеми, вероятно както съществува пазара. Очакванията ни бяха малко над 95 хиляди, малко над 95 хиляди сделки. Те са 94 840. Подобен брой сделки с жилищни имоти пазара не е реализирал никога през последните поне 15 години. Виждаме на графиката, че пред COVID периода медианните стойности са някъде от порядъка на 65-70 хиляди сделки. Тази година пазара прилича с 95 хиляди сделки. Така че излишно е да коментираме от към динамика какво означава. Разбира се, нашия извод е, че може би пазара е достигнал пикови стойности, но малко по-нататък ще го аргументираме защо така разсъждаваме. Но
най-вероятно сме свидетели на такава тенденция. В публичното пространство се цитират едни други данни за брой сделки от порядъка на между 180 и 230 хиляди годишно. Тук говорим за 95 хиляди. Да обърнем внимание, може би е добре, че това са сделките само на жилищни имоти, не така? От, да кажем, 3 години вече НСИ започнаха да публикуват броя сделки с жилищни имоти, придобити от домакинства, докато преди това единствен източник на данни за брой сделки с недвижими имоти бяха данни на агенция по вписванията, но те включват много и различни категории недвижими имоти, а ние все пак работим на пазара на жилищни имоти. Така че това е значително по-точния и измерител на динамиката на пазара и са данните, на които ни се опираме в нашия анализ. Относно стойността, другия индикатор, който публикува НСИ, относно стойността на сделките, тази година пазар е приключил, разбира се, ще видим потвърждението от Евростат след около 2 седмици, но стойността на сделките с имоти е почти малко на 12 милиарда лева. Пазара почти се утрои, разбира се, и под влиянието на двата фактора, ръста на цените и ръста на броя на сделките, но така или иначе в този ковиден и постковиден период пазара утрои обема си. И пак и да го повторим, едва ли някога пазара е имал по-голям брой сделки и по-голям обем от сделки, така че виждаме, може би, пазара му в най-доброто му състояние. Друг е въпросът колко е устойчиво. Както се вижда на графиката, за първи път през 2024 година преминахме психологичната граница от 10 милиарда лева за общ обем сделки с жилищни имоти. Да, миналата година бяхме малко под милиард лева, но... Под 10 милиарда. Под 10 милиарда лева, с 1 милиард по-малко от границата. Тази година го преминахме под въздействието на две неща. И цените, и броя на сделките. И като казахме цените, да видим цените, това е един от въпросите, които е така най-коментиран. 2024 година е особена година. Данните емпиричните, статистическите го потвърждават. Особено от гледна точка на това, че ръста на цените на жилищата значително превишава инфлацията. Обикновено цените на жилища и инфлацията се движат синхронно с лек превес на цените на жилищата. От тук идва и разбирането, че те имат хубавата роля на хедж срещу инфлацията, т.е. да запазват стойността на парите, но обикновено тая разлика е малка. 2, 3, 5% исторически на графиката се вижда, докато тази година виждаме нещо, което като цяло е нетипично. В условията на намаляваща инфлация от пика си през 22 края от 15%, тя падна на 2%, докато цените на жилищата, особено за последното 3 месече на 24-та спрямо последното на 23-та, нараснаха с 18,3%, което идва да ни подскаже, че този пазар привлича много голям интерес и най-вече привлича много платежоспособно търсене. Два погледа има върху този ръст на цените. Първо, тази голяма разлика между потребителските цени и ръста на цените на жилищата е... Ние ще го видим и в данните на Евростат след около 2 седмици за дефлираните цени, но един индикатор, че пазарът е надценен. При нас обаче има един друг контекст, че това се случи в условията на един безпрецедентно голям ръст на разполагаемия доход. Малко след това ще видим данните и за разполагаемия доход, но това търсене е функция именно на този разполагаем доход по две линии. Първо, защото домакинствата имат по-големи финансови възможности и да спестяват включително. И второто е по линията на това, че капацитета им за заеми се увеличава. Т.е. те стават много по-кредитоспособни. Само ако, за да... думите в процентите някой път не ни говорят много, но ако средният доход на домакинство
През 2021 година е бил около 3200-300 лева. За последното 3 месече на 2024 година той минава 6000 лева. Това е изключително висок ръст за изключително кратък период от време. И това го виждаме и разбира се и с други причини и в цените. Ти спомена индекс на дефлираните цени, че очакваш да излезат от Евростат. Каква е разликата между цените, които гледаме, и ръста на цените и ръста на дефлираните цени? По-скоро да поясним на публиката кои са дефлирани цени. За да разберем дали поскъпването на една стока, на която да е стока, но в случая говорим за недвижими имоти, е функция на голямо търсене на пазара или на обезценяването на парите, което е инфлацията, трябва да премахнем, в кавички казано, инфлацията от ръста на цените. Евростат не го прави точно с индекса на потребителските цени, а дефлатора на разходите за частно потребление, но той има същия икономически смисъл. Премахвайки инфлацията от цените на жилищата, виждаме каква част от ръста на цените номиналния, който за последното 3 месеца 18%, се дължи на търсенето на пазара на имоти. При всички случаи ние ще видим двуцифрен ръст на дефлираните цени, вероятно в порядъка на 12-14%. Това здравословен ръст ли е и какъв е здравословният ръст? Има ли измерител? В процедурата за следение на дисбаланси, която беше създадена след ипотечната криза от 2008 година, в първата група показатели, които се следят директно от ЕЦБ и за които има пределни стойности, единият от тях е именно ръста на дефлираните цени и е определена пределна или прагова стойност, се наричат те, от 6%, над която пазара се счита за надценен. Ние ще видим най-вероятно двойно превишение на праговата стойност за първи път, откакто има измервания на нашия пазар за недвижими имоти. Но пак казвам, да, за първи път и тезата, че пазара е надценен, ще има аргументи. Ще има реален истински аргумент, но това се случи и в условията на нещо като цяло много нетипично, което се случва на пазара. Това са 3 неща едновременно. Голям ръст на разполагаемия доход, много стабилни лихвени проценти и всичко стабилни, ниски и непроменени лихвени проценти. И заедно с това и самия ръст на цените, тъй като все пак не трябва да сме наясно, че ръста на цените също създава търсене. Очакването, че цените ще растат и ще продължават да растат и в бъдещите периоди, създават поведенческата икономика, го наричат един ефект да не пропусна изгодния момент да вляза на пазара. Всички знаем пък, че търсенето, предлагането пък на която да е стока, пък още повече и на жилище е нееластично в краткосрочни периоди, т.е. то не може да се увеличава много бързо, винаги изостава от търсенето. И всичко това събрано заедно прави това, което видяхме през 2024 година, действително много висок ръст на цените, до някъде подкрепени от фундаментални фактори, като ръста на разполагаемия доход, убедеността ни вече, че лихвените проценти няма да се качат и в еврозоната тръгна обратната тенденция. И като цяло това е много нетипична ситуация. Много рядко може да наблюдаваме и аз се съмнявам, че следващите 10 години ще наблюдаваме ситуация, в която цените ще растат, лихвите ще са ниски, а доходите също ще растат с такъв темп. Това прави тая година уникална, 24-та година уникална. По-нататък ще видим дали 25-та ще е такава. Разбирам, че за първи път през 2024 година индекса на дефлираните цени в България на покачването на цените на жилища, намалени с инфлацията, прехвърля тази здравословна граница от 6%. И ако това е така, трябва ли нещо да ни притеснява? И ти спомена за основните разлики с предходните години, но какво движеше цените предходните години, 20-та, 21-та, 22-та, 23-та и защо тогава не се притеснявахме от ръстовете на цените? Тогава не се притеснявахме от ръстовете на цените, защото ако се върнем по-назад към 20-та година, COVID даде силен стимул на всички пазари на недвижими имоти, не само нашия. Търсенето рязко нарасна поради различни причини, сме ги коментирали и друг път.
цените започнаха да растат, но заедно с COVID дойде инфлацията. Този целият процес затихна някъде в края на 2022 година. В повече от държави от еврозоната той беше съпроводен с ръст на лихвените проценти, който в общи линии прекрати тая възходяща тенденция. При нас пазара през 2023 година започна да се успокоява. Инфлацията започна да пада, цените на жилищата започнаха леко да намаляват. Ако помните, тогава те достигнаха пика около 15,4-5% и след това годишният им ръст падна до към 7 до 8%. Заедно с инфлацията движеха се успоредно, но някъде към края на 2023 година очакванията, че лихвените проценти няма да се качат или очакванията ще се качат, вече изчезнаха. Всички се убедиха, че лихвените проценти няма да се качат. Ние многократно сме го казвали това, че нямаше никакви основания за такива очаквания. Но така или иначе, повечето участници на пазара вече разбраха, че лихвите няма да се качат, което им даде допълнителната увереност. Ръста на дохода разполагаемия отчетливо започна през 2022 и 2023 година, което вече беше стимул на търсенето да расте и да видим тази картина през 2024 година. Тоест, през предходните години ръстът на цените е бил по-скоро номинален, защото е бил придружен и от висока инфлация. Но от 2024 година инфлацията е ниска и цените на имоти продължават да растат. Все пак трябва ли това да ни притеснява и да видим кои са другите фактори, които влияят на пазара? Най-вече имам предвид кредитирането. Дали трябва да ни притеснява? В някакъв смисъл, до толкова доколкото това е твърде необичайно, би трябвало да ни притеснява. От друга страна, самия процес на надценяване на пазара не е толкова акт еднократен или нещо, което се случва за кратък период от време. Все пак това е дълъг процес, относително по-дълъг процес. Би трябвало да видим и тази година, през 25-та година, как ще се развие примерно полугодието, което ще го знаем към септември месец. Но като цяло тенденциите на пазара показват, че цените започват да се отделят от фундаменталните фактори, които ги подкрепят. Още повече в контекста на това, че едва ли 20% ръст на разполагаемия доход годишно е устойчив в дългосрочен план, но абсолютно убеден съм, че и всички са убедени, разбира се, че той няма да се случи. На фона на това, което виждаме в бюджета, тази година едва ли може да очакваме средно повече от 10% ръст на разполагаемия доход, който също е голямо нещо, също е висок ръст, особено при очакваната инфлация в рамките между на 2% и половина. Отново ще видим реален ръст на доходите, отново ще видим стабилни лихвени проценти, но със сигурност можем да си мислиме, че сме в началото на процес по надценяване на пазара. Ще продължи ли този ръст на цените? Все пак може да се ангажираме с някаква прогноза за 25-та година, защото хората основно от това се интересуват. Какво да очакваме за цените до края на 25-та? Отново ще бъде особена година, главно поради причината, че за първи път тази година имаме така реален шанс да влезем в еврозоната. България вече изпълнява всички критерии, абсолютно всички критерии. Вероятно и за март ще изпълним критерия за инфлация, където до последно имахме някакъв проблем. Така че това допълнително ще създаде в моите очи и за мен ирационално очакване, че цените ще нараснат при влизането в еврозоната. Още повече пазара ще бъде движени от вече, може би, трайно наслоените положителни очаквания за бъдещото му развитие. Така че от една страна са тези фактори. От друга страна, поне в обозримо бъдеще до влизането в еврозоната, пък и след това едва ли може да очакваме някакво повишение на лихвените проценти. Най-малкото до влизането в еврозоната лихвените проценти няма да останат, ще останат непроменени. От друга страна, доходът пак ще продължи да расте, вероятно с 10-12%, независимо, че няма да бъдат
стойностите от последните 3 години, но инерцията, която пазара е набрал от и 24-та и 23-та година, вероятно ще продължи и ще я виждаме и през 25-та година, което означава, че вероятно този процес на надценяване ще продължи. Надявам се, че няма да бъде с темповете, с които го видяхме през 24-та година, но най-вероятно той ще продължи и през 25-та година до влизането в еврозоната. Тоест отново ще бъдем свидетели на покачване на цените, но се надяваме да не е с толкова, колкото през 24-та. Аз се надявах и за четвъртото тримесечие на фона на това, на данните на БНБ за ефекта от мерките, които имат, и в данните за нетното кредитиране се виждат. И аз се надявах и през 23-та и през четвърто тримесечие да видим по-малък ръст на цените. Ние видяхме по-голям ръст на цените от предходните 2-3 месечия. Да, надявам се да бъде по-малък ръста, но вероятно ще сме свидетели на още един друг ефект. Независимо, че разполагаемия доход ще расте по-бавно, вероятно ще видим един процес на заместването. Ако не мога да финансирам някаква част или някаква част от покупката с спестявания заради намаления разполагаем доход, то тогава ще се увеличи дела на кредитирането. Така че надявам се да е по-малък ръста, но нищо чудно да сме свидетели на още една такава година. Добре, да преминем към кредитирането. Какво се случи там? Знаем, че от 1 октомври БНБ въведе някои ограничителни мерки към търговските банки. Дадоха ли те ефект и въобще какво се случи през цялата година, последното 3 месеца, и какво може да кажем по отношение на кредитите и на лихвите по тях? БНБ изнесе данни за резултата от мерките. Кредитите, които са били с съотношение дълг-доход, DSTI при отпускането на кредита над лимита от 50%, са намаляли от 24 на 3%, което е в рамките на изключението, което те позволиха да правят. Може да поясним какво е, с повече думи, какво е точно, какво показва това съотношение? Какво означава? Като цяло, да се върнем малко по-назад, целта на мерките беше от пазара да бъде затруднен достъпа до пазара на хора, които нямат необходимото самоучастие, необходимите поне 15% за предварителния договор и, разбира се, разходите по сделката, допълнителните 7-8%, и да бъдат ограничени максималния размер на дълга, който могат да поемат, до 50% от техния доход. Месечен доход, точно така. И месечен дълг. И месечен дълг, точно така. Месечния доход към месечния дълг. Преди въвеждането на мерките, данните на БНБ показваха, че има немалка част от такива кредити. След въвеждането на мерките видяхме, че мерките са сработили и тези кредити са само 3% от всичките. На всичкото отгоре видяхме намаление на нетното кредитиране. Нетното е брутното кредитиране минус рефинансираните кредити. Видяхме намаление на нетното кредитиране, но на този фон видяхме пък 18% ръст на цените. Да, намалението на нетното кредитиране, ако правилно си спомняме, е с около 30 милиона нетно, така че през четвъртото тримесечие на 24-та има с 30 милиона по-малко кредити на фона на колко за 3 месече? На фона от около 2 милиарда на 3 месече, но да, разликата е пренебрежимо малка, но от друга страна четвърто тримесечие е най-силното тримесечие в пазара на недвижими имоти. Нашия пазар е така силно изразено сезонен, около 19% са сделките първото тримесечие, около 24-5% са второто и третото и 27-28% от сделките винаги са през четвъртото тримесечие. Тоест, независимо от малкия ръст на кредитирането, силният ръст на търсенето повиши цените с тези 18%. Ние сме си говорили и се надявахме мерките на БНБ да дадат резултат, за да не се наложи БНБ да затегне още мерките, защото знаем, че БНБ, Българска народна банка, разполага с сериозни инструменти, с които може да повлияе сериозно на пазара.
но си отдъхнахме като че ли с това, че мерките са дали резултат. Да обърнем внимание на лихвените проценти. Виждам, че това е слайда, който си подготвил. Само една скоба. Мерките дадаха резултат до толкова, доколкото първо вече всички кредитополучатели са в ограничението от 50% дълг доход, но кредитирането продължава да бъде, или обема на кредите продължава да бъде това, което тласка цените нагоре. Кредитирането е и функция на увеличение разполагаем доход и на увеличеното богатство на домакинствата, но неговия ръст продължава да подкрепя ръста на цените. И в този ред на мисли, ако продължим да виждаме такъв ръст на цените и през първото 3 месече, може би ще сме свидетели и на други мерки от страна на БНБ. Да, те разполагат с още много инструменти, с които могат да въздействат върху обема на кредити на пазара. Добре, да не плашим сега нашите зрители, но все пак да поясним, че това, което наблюдаваме на пазара, на сделките с имоти, на кредитното консултиране е, че част от клиентите, които разполагат с малък доход, не толкова достатъчен или по-скоро с доход, който не е изсветлен, в момента изпитват затруднения, включително и ако нямат спестяване. Тоест, ако можем да отправим някакъв съвет към хората, които ни гледат, то е да се върви в посока да се изсветляват доходите, защото и сега и за напред ще става все по-трудно, ако някой реши да ползва кредит, да докаже истинския размер на дохода, ако той просто не се заплаща официално. Такава е политиката и на правителство, такава е и политиката и на Българска народна банка и на повечето търговски банки. Достъпа до банковата система минава през легалния доход. Така че ни този процес така и така вероятно ще го видим и покрай предполагаемото членство в еврозоната, но мерките са насочени именно в тази посока да стимулират тези, които имат намерение да влизат на пазар на ипотечния пазар и на пазара на движими имоти, да изсветлят дохода. Тъй като темпове вероятно са в такива граници, но при 30% сива икономика номиналните числа не са такива. В номинално изражение дохода вероятно е много по-висок, да не казваме дали е много или малко, но е по-висок от този, който виждаме статистически. Приближаваме 300 минути от началото на подкаста. Да хвърлим око на лихвите, те интересуват много от нашите зрители. Лихвените проценти останаха такива вече 4 години, 5, по спомен се връщам назад. И не останаха променени поради няколко основни причини. Първо, високата норма на спестяване у нас и високите спестявания на домакинствата. На второ място, относително слабата инвестиционна активност. По това можем да видим, че това е характерно и за домакинствата, и за фирмите. На трето място, това е голямата конкуренция в банковия сектор. И на четвърто място, това е ниското търсене въобще на инвестиционни носители. Така че очакванията, защо преди малко споменахме, че имаше очаквания нашите лихвени проценти по ипотеките да се движат успоредно с случващо се в еврозоната, това не се случи главно поради причината, че това е наш малък и затворен пазар. И липсата на трансмисионен механизъм, който да принесе политиката на ЕЦБ върху нашия пазар на практика различна валута, в крайна сметка оставя лихвите такива, каквито ги виждаме. Това е малко сложно. Извинявам се, че те прекъсвам. Какво имаш предвид? Аз разбирам, че нашия пазар в левове в България е отделен и различен от пазара на евро, където оперира Европейската централна банка. Ние нямаме достъп до ресурса на Европейската централна банка. От една страна. От друга страна, всичко, което прави Европейската централна банка, има за цел
да повишава или да намалява паричното предлагане и лихвените проценти в еврозоната. Ние в крайна сметка, макар и с фиксиран валутен курс, сме извън еврозоната и няма как нейната политика, насочена към регулиране на евровите пазари, да бъде пренесена към нашия пазар в лева. Ние многократно сме изразявали тезата и през годините и 22, и 23, и 24, че лихвените проценти ще останат непроменени. Те ще останат такива и през тази година. Влизането в еврозоната вече ще даде друг поглед върху формирането на лихвените проценти у нас. Добре, какви са средните лихви по ипотечните кредити, по заемите за покупка на жилища към момента в България? В България средните лихви по ипотечните кредити към февруари месец средната лихва е 2,48. На пазара изобилства с оферти с номинални лихви от 2,18, 2,19, 2,20, 2,30 и годишен процент на разходи от 2,35, 2,55, 2,65 до 3%. Лихвите, както вече всички знаят, зависят от профила на клиента, обема на кредита, вида на имот, който купува, населеното място и така нататък. Но това са най-ниските ипотечни лихви в Европа към настоящия момент. Добре, имаме ли какво да добавим още по отношение на лихвите и на евентуалното ни влизане в еврозоната? До влизането в еврозоната предполагаме, че картината ще се запази същата. Влизането в еврозоната ще промени вече начина, по който функционира паричния ипотечния пазар. Ние ще станем част от общия паричен ипотечен пазар на еврозоната и там ще бъдем свидетели, вероятно, на друга динамика. Какво имаш предвид под друга динамика? Малко ли много, вероятно ще се създадат чисто пазарни стимули нашите лихви по ипотечните кредити да започнат да се изравняват с средните за еврозоната. Но всичко това ще зависи от начина, по който банките преминат начина, по който изчисляват базовия лихвен процент и така нататък. Но за това нека да говорим по-нататък, когато отделим един епизод специално за влизането в еврозоната и ипотечните пазари. Добре. Подготвил ли си нещо друго, което да касае общо пазара на имоти, евентуално и кредитирането? Не говорихме, мисля, за новото строителство. В момента виждаме данните за ръста на разполагаемия доход. Вие виждате, че никога исторически той не е бил толкова голям. Така че едва ли този ръст би могъл да се запази в дългосрочен план, откъдето влиянието на пазара ще бъде осезаемо. Това са едни малко обобщени данни, какво се случи за тези 4 години и въобще какъв процес върви на пазара на имоти. Няколко пъти сме споделили тази теза, че ако искаме така да разбираме в цялост как функционира този пазар, трябва да разглеждаме минимум 3 пазара едновременно. Това за пазара на труда, ипотечния и пазара на недвижими имоти. Виждаме, че за тия 4 години доходите нараснаха с 76% разполагаемия доход на домакинствата. Нетното кредитиране нарасна с над 20% за този период. И всичко, на 220. На 220, да. И всичко това доведе до този голям ръст на сделките и на цените на жилищата. Причината, основната за това е, че нашите лихвени проценти са пазарно определени и поради споменатите преди малко причини те не можаха да се повишат на фона на голямото търсене на кредити. Защото голямото търсене на пазара на труд, включително и други фактори, доведаха големия ръст на доходите. Голямото търсене на пазара на жилищни имоти доведе и до ръста на броя на сделките и до ръста на цените, но голямото търсене на пазара, на ипотечния пазар, не се материализира в повишаване на лихвените проценти поради спецификата на нашия пазар. Това е канала, през който търсенето успя да бъде финансирано и да доведе до пазара, който виждаме в момента.
Ние сме си говорили, че на няколко пъти някои от водещите банки опитаха да започнат процес по повишаване на ипотечните лихви, но конкуренцията между основните играчи на банковия пазар не им позволи на практика да направят това. И през 23-та една банка се опита да го направи, през 24-та една друга банка се опита да го направи. В общи линии наистина много голямата конкуренция в сектора държи лихвите на това ниво. И вероятно, за да завършим темата с лихвените проценти, действително до влизането в еврозоната едва ли ще наблюдаваме нещо различно, но влизането ни вече в еврозоната, евентуално от 1 януари, би създало стимули за покачване на лихвените проценти. Новото строителство има, за да затворим така кръга от въпроси, новото строителство има една много ясно и видима тенденция, че независимо от голямото търсене през 22, 23, 24 година, започнатото ново строителство остава относително константно, т.е. това са между 25 и 30 хиляди нови жилища. То расте, но не расте с темповете, с които расте търсенето на пазара на имоти, и това е една от причината, поради която виждаме този ръст на цените. Новото строителство, погледнато като обем от сделките, новото строителство е около 1/4 от целия пазар сделките с ново строителство. Те варират от порядъка на 23-25 хиляди, докато останалите 65-66 хиляди сделки са с съществуващи жилища. Пропуснахме да кажем приблизително каква част от сделките стават с кредит. Това е интересен въпрос, доколкото данни за броя на сделките с финансиране с ипотеки достоверни няма на пазара. Затова можем да съдим, като съпоставяме данните за нетното кредитиране в банковата система с стойността на сделките с недвижими имоти през годината. По приблизителни данни можем да кажем, че вероятно около между 50 и 60% от сделките се финансират през ипотечния пазар. Разбира се, в големите градове този процент е по-голям, най-вероятно в София е по-голям, в по-малките градове вероятно като процент е по-малък, но нямаме данни, откъдето да можем да имаме извода, че примерно във Варна 33% от сделките се финансират с ипотеки. Можем само да гадаем, но като цяло за страната този процент расте. И в този ред на мисли се сетих още нещо. Това е нещо, което се случи на пазара, но не успяхме, но може би една от промените, които настъпи, но не сме видели нейното изражение. Нарастването на броя на сделките, не на броя на стойността на сделките финансирани с ипотеки, означава и, че пазара на жилищни имоти става все по-чувствителен и за в бъдеще ще бъде много по-чувствителен към това, което се случва на ипотечния пазар. Ако преди 5-7 години пазара на недвижими имоти беше водещ, ипотечния пазар беше малък и нямаше такова значение за броя на сделките, нарастването вече на дела от сделките, който се финансира с ипотеки, ще прави самия пазар на недвижими имоти по-чувствителен на това, което се случва на ипотечния пазар, в смисъл, че ипотечния пазар ще определя перспективата. Перспективата за по-високи лихви и по-високи лихви ще забавя динамиката на пазара. Обратно, положителните перспективи на ипотечния пазар ще действат като стимул на пазара на недвижими имоти. Тоест, пазара на недвижими имоти вече ще бъде много по-зависим от ипотечния пазар и това, което се случва на него, включително и правила, ограничения, нови продукти и така нататък. Добре, да вървим към финал на тази рубрика. Може ли да направим някакъв вид обобщение, най-вече с поглед към 2025 година? Обобщението ни нека си го направихме още в самото начало. Изключително нетипична година беше 24-та година.
висок ръст на разполагаемия доход за трета година подред, стабилни лихвени проценти, всичко това комбинирано с висок ръст на цените, действително висок ръст на цените. За първи път тезата, че пазара е надценен, вече има аргументи и много скоро данните на Евростат ще го потвърдят. Най-вероятно през 2025 година тези тенденции ще продължат. Предполагаемото влизане в еврозоната и данните и резултата от доклада, който ще разберем края на юни, началото на юли, ще създадат, може би краткотраен, но също стимул за търсенето. Така че най-вероятно ще видим още една година, която много ще прилича на 24-та година. За добро или за лошо ще прилича на 24-та година. Ще видим, че разполагаемия доход ще започне да намалява. Поне няма да расте с такъв темп, което ще означава, че цените още малко ще се отдалечат от фундаменталните фактори и че тази тенденция да се надценява пазара вероятно ще продължи и през цялата 25-та година. Все пак аз си мисля, че ако видим още 1 или 2-3 месеца такъв ръст на цените, най-вероятно ще видим и реакция от страна на БНБ, както казвате на техния език, ще видим калибриране на мерките за кредитирането и други действия в тая посока. Но като цяло, вероятно, 25-та година ще бъде като инерция от 24-та. Благодаря. Какво да очакваме в следващото издание на рубриката Пазарен анализ? В следващото издание ще се опитаме да погледнем какво се случва вече по градовете. Знаете, че се разполага с данни за 6 големи града в страната. Ще се опитаме да видим какво се случва в тях. Като цени, като динамика, като строителство, като това как тенденциите на национално ниво се пренасят на регионално ниво, защото там има интересни разлики между отделните градове. И като цяло ще се опитаме да бъдем малко по-полезни с това какво се случва по регионалните пазари. В следващото издание, в рубриката насочена повече към кредитополучателите, ще се опитаме да изясним и да внесем повече светлина върху един много често цитиран, използван и според мен недостатъчно разбиран, на моменти и погрешно разбиран показател. Това е годишния процент на разходите. Ще се опитаме да разберем информационната стойност на това, което той ни казва, доколко можем да го използваме за взимане на решения и какви са ограниченията, които съществуват при него. Благодаря ви. Вие бяхте с подкаста на Ера България и Кредитера, имоти, ипотеки, инвестиции. Имоти, ипотеки, инвестиции. Кредитера БГ. Ипотечният брокер, с когото пестиш.